ефекти може да има при най-различни заболявания, като почнем при едно обождане, при рани. Значи тъканите епителизират под действие на този гел много по-бързо, отколкото с други средства. Било фармацевтични, било народни, или да не влизам в подробности. Епителизация на тъканите, зарастване. Колагена намира много добро приложение при зарастване на рани и на изгаряне. И много по-бързо епителизират, даже мои колеги тук в Пирогов го прилагаха и самите се очудиха колко бързо, където има толкова много опит в клиниката по изгаряне, професор Хаджийски. Сами се очудват как настъпи толкова при една жена такова бързо епителизиране за 10 на дена. Нещо, което иначе по 30-40 дена става. При измръзване също помага колагена много добре, при различните степени на измръзване. Отделно при алергични заболявания, при екземи, кожни патологии много. Себорейни дерматити, при който по-късно се интересува, мога подробно сега да не изпадам в подробности. При розацея, само така изброявам нещата. При целулит ефектите са много добри. Значи фирмата е разработила антицелулитен серум, който е към така наречената козметична серия. Геловете са фундаменталните продукти, които ги казах, и коловитата капсулите. А допълнително са разработени козметична серия, която има тоник, почистваш, измиваш гел, всичките стандартни антицелулитен серум, които ги има една козметична фирма, плюс най-новото изобретение на фирмата, това е много балсам, ултрахидратиращ балсам. Ето го балсама. Това е измиващия гел. Той се използва за почистване на кожата преди да се нанесе трансдермалния гел, защото при акнета и при други има леко абразивно действие. Почиства кожата много добре и отваря пътя на трансдермалния гел. Първо се прилага този, изчаква се няколко минути и след това се нанася другия гел. Ако е за лице, съответно платиня, и се остава да попие без да се измива след това. Ултрахидратиращия балсам е нещо за мен е уникално, защото като дерматолог прилагам най-различни хидратиращи балсами, емулсии, емулиенти и така нататък. Трябва да ви кажа, че това даде най-добър ефект тук от толкова години, какво ли не прилагам и на фармацията. Съдържа освен колаген с хиалуронова киселина, която е другата съставка на дермата и която задържа влагата. Съдържа също така два растителни комплекта от билки, които вътре имат много добро хидратиращо действие. Съдържа лантоин, съдържа пантенол и така това са основните съставки, но ефекта не само върху здрава кожа. Значи всеки може да го прилага при суха кожа, пък и след баня от чисто естетична гледна точка. Но и при много заболявания, така наблюдавам кожни заболявания, че дава много добър ефект. Атопичен дерматит, нещо, което се среща много сред нашите пациенти и сред дечиците най-вече, пък и не само сред тях. При леки форми на псориазис този гел го препоръчвам горещо. Напълно безобиден, може да се прилага непрекъснато, няма страничните ефекти на кортикостероидите. Който има псориазис се е хванал за главата, защото какво ли не е изпитвал и какво ли не е прилагал. Това нещо е напълно безобидно, освен това, така като гледах и цената на му е много висока и е 300 мл. Това стига за няколко месеца при човек, който е с доста лезии по тялото. Така че продуктите наистина намират много добро приложение и то не за друго, ами защото са напълно физиологични. Значи тук говорим за жив продукт. В козметичната серия имаше парабени в интерес на истината. Преди, но вече са премахнати. Има дневен и нощен хидратантен крем, които се използват като допълнителна корекция. Първо, като сложите гела, както ви казах, започва да се опъва кожата много. Като се опъне кожата, е необходимо малко така да се отпусне, да се хидратира и затова е уместно след това да се приложи или дневен или нощен хидратантен, в зависимост и от сезона. Нали? Единият е емулсия вода в масло, другия е маслова вода, дали е лято, дали е зима, в зависимост от това. Така че трябва просто човек да започне да се доверява на тия продукти, за да види, че действат много добре. Сега капсулите бяха създадени малко по-късно от академик Батечко, той е украинец, но той работи дълго време с колагена, а в момента е в Лондон в клиниката